дори с номер 18 в състава на Левски. Миланов с глава, хубаво отклони, с гръб към вратата към Роналдо. Центриране на Цунами, 1 на 0 за Левски. Гол майстор Уелтън. Тук обаче има претенции за игра с ръка. Публиката на Левски ликува, футболистите на сините също. Разбира се, очакваме и решението на ВАР. Дали има игра с ръка в тази атака. Дали с ръка или с коремната област. Успя Уелтън да отклони топката зад Симон Слуга. Виждате веднага реакцията на вратаря. Сигурно първо се уби в коремната област, после дали закачи ръката на Уелтън. Е, това ще се изяснява допълнително към момента. Резултатът е 1 на 0 в полза на Левски. С попадението на Уелтън в 61-та минута. Все още обаче голът не е потвърден. Симон Слуга е заложил топката да изпълнява свободен удар за евентуално нарушение на Уелтън. Да видим. Матчът е обезпечен с огромен брой камери, така че със сигурност ще имат видимост от всяка една гледна точка. ВАР арбитрите. Голът е потвърден. 1 на 0 за Левски в 61-та минута. Гол майстор Уелтън. Ето ги смените в състава на Лудогорец, които бяха подготвени преди това попадение. Педро Нареси заменя Клод Гонсалвеш, но Нато отстъпва мястото си на Доминик Янков. Същата врата в четвъртък реализира попадение Георги Миланов. То обаче бе отменено след намесата на ВАР. Сега всичко е редовно. Възможност за бърза реакция от страна на Лудогорец, но удара на Текпете и минава далеч от вратата на Пламен Андреев. След